да. Я вкарах. Това лято особено. Само лапка на тях. Някой да иска суха паста, имам колко запаси от преди 2 месеца. Ей, това не знам за какво е. Едното дневни светлини да извърти ми рязко волана, да прави дигата и да върти волана на някакви дневни. Значи, да се включи и на дневни. Това го правиш пред полицай да ги дразиш. Страко, защото те ми говори, така, ела тук сега. Чакай момчета, това така си колата. Така се бава. Защото са ние някакво пушки, трябва да мога да се светва. Едва ли са си направите, чакай да има някакво студяден пост. Същите е такова фарба като суперба. Суперба има понеже такива адаптивни. Трябва да не стърчи дупка с жири и кружката, но може да не е свързана, нали? От друга страна. Такъв това си това? Елегантно. Ти завиващи фарове имаш ли? С тази куча музика не верам да е елегантно. Кой клас е това? Елегансен не беше ли с... Най-красива бе. Електроник. Абе не бе, няма. Таблото много ме кефи. Да, мога да си ги ченджаш, ще влезе. По-готин е 100 пъти от това, какво? Все пак си Ти гледай го пластираш, а? Имаш ли такова паркова? Оставете човека си ходи, бе. Хиени. Знаеш ли колко пъти ще излезе скауто да го направят с тази предница?